Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още от тези, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Газ! Мале! Бърках пътя отново, отново и отново! Как си знаех, че това ще направиш? Къде ти да виж ме къде съм? Къде си, бе? Във въздуха съм стъкнал, не мога да закача надолу! А! Брат, помощ! Айде! Това не знам къде, за това не го карам това по принцип. Кое летящото? Да. Добре! Аз съм от мотор на мотор! Леле! Иван! Той въобще е за буста на това! Хикс! Но си видя ли ма какво направих? Ето е за сливстрима. Това може би беше най-лошото начало, което съм пък някога по живота си на каквото и да е. Еми... Ударих се в контейнера, тръгнах да летя вертикално нагоре и бях стъкнал на чекпоинта и не може да го взема. Мале, аз съм стъкнал с 250. О, чай, приключих си радиото без дискам. Аз видях имам някакво радио. Аз радиото съм включил от играта, просто. Не, мен ми се включва, ама аз не съм го изключил, защото обичам. О, тесни улички, аз съм с мотор. Мерси за сливстрима лайна такива. Аз съм с камион, човек, това ако беше контакт, ще я ги запуша всичките. Аха, значи изчезват оградите само когато аз се ги удрям. Между това се бях бостал в някакъв контейнер. Дай, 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 дай! Леле! От мотор на мотор! Моля! Как от мотор? Ама ти три мотора вече подред ли имаш? А, да! Как ти вързият? Бате, как ще объркам пътя в началото си? Оле, и тука на тия тесни пространства. Оле, колко е добре мотора. Оле, колко ми помогна това. Тя е добре мотора на тясното пространство. Да. И тука много, много важен. Чао. Нема чао, бате, нали знаеш, че ще фана. Знаеш какво? Връщам си думите назад, не искам мотор. Дото това ще е. Мотор ми даде на мен обаче. Не! Прааааат! Нинджата се телепортира на 12 000 места. Иване! Иване! Да. Иване! Върни се за мен! Не! Чакай! Не! Давай! Ето го! Давай! Чакай, Васил, къде е? Скемпе! Аз не го пропуснах само. Да! Аз съм половината екран! Давай! Какво си взел? Кемпер! Идиот! Нищо, топ 10 ми е... желанието се това е кемпер. А, давай, газ! Газ, Иване! Златко го минах. Минавай. Вярвам в теб. В началото Васил получаваше мотори много, сега аз ги получих. Те моторите не са толкова бързи. Бати, брат, не е бързо, бати и група. Е, аз съм с по-бързо май. О! Астеро Парес, това нещо, дето за един път го получих и не знам какво. Само това помня за тази класа. Да! Аз и Иван, тука се бустваме много тежко! Минахме златко! Бустайте се, колкото си искате, няма да ме хване. Да! Иване, изчакай ме, брат ми! Оле, какво караш още? Бог живо! Хам хампара. Изчакай! Леле, леле, брат! Това състезание е само бокуци и то на най-трудните! Чакай, в началото не беше с бокуци. Аз сето винаги го държа напред, защото му дам клипстрим. Изчакай ме, Иване! Какво е това? Брат, не мога да ми скачи, карай, карай! Берата! Зарва малко. Леле, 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 леле. Трябва да отрявам не живот, няма си представя. Чакай, че ще пръдна, стой малко. Брат, леко да не пръднеш, че... Не искам да го чувам това нещо. Не, топ 10 ще е постижение. Давай, Ване, газ, газ, газ. Зех, не, не, зех, тървай го, мръдна се! Аре, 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 давай. Опа! Молото се нещо хубаво. Леле, не! Стига, бе! Не! Изчакай, Иване! Давай газ бързо! Оооо! Какво става днеска? Оооо, не! Не знам какво става наистина обаче!
Дай, Иване! Дай! Интересни работи. Давай, че не минаха! Не! Няма да съм в топ 10! Аз ще го дам спокойно. Не! Взех слип стрима те отпреди. Ти няма как да ми го дадеш, защото... А, има как да ми го дадеш. Да, мерси, мерси. Инка. Ох, еми осма позиция. Чакай малко, чакай малко. Това за мен е победа, съжалявам. Ох, това ще бъде дълго. 14 км в града. Мали, през Grove Street, брат ми. Опа, айде. Монстъра, какво ти ще ни подкрепяш душевно? Ми, дори не ви виждам какво правите, бе. Така че, мислите ми се с вас. Да, да. Ох, аз няма да мога да взема слипстрим, защото почвам най-отпред и точно пред жената трябва да я пазя, да не я сгазя, добре. Не я сгазих, ама те веднага я отнесоха, така че... Аз да. Мисля, че има създание... То, ако някой вземе слипстрим, всъщност тук няма да е много добре. Да, ето, изпуснаха завоя. Браво. Аз взех слипстрим, обаче не ги спуснах. Това знаем, че има завоя. Добре. Абе, гугломи. Чао. Задръм. Гери да не объркаш. Задръката, деци. Ох, монстъра кринч. Олеле! Спомнях си въпроса. Ти се удари в тавана между другото. Аз се... Как се завъртях с гръб, брат? Всички объркаха пътя. Аз не го обърках, но се завъртях с гръб. Нещото поднесе. Нищо, нищо. Не съм назад чак толкова. Патриота. Виждам първия и там другите. Те са един за друг. А, Джугуар. Любимата ми роплейкла. Ооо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 
Някакъв е с Ториадо. Но най бусто с кладе причина с Торопър. Да, но това нещо... Има такова за буст. Карам повече време. На всеки буст ма яде. Много, но иначе я го държа бая. Така, трети съм. Да, най-съж Югуара не следам на близко място. Добре. Освен какво е такова, не е някаква гига-мега бърза. Е, моите гига-мега бърза. Охо, взех и тияр. Добре, вече не съм толкова бърза, но пак е добре. Посредствена. Така. Ти ли си първи, бе? А, не. Не, напърво съм. Това първо има много голямо голям разстояние, защото знае кола блъсваща на ново място направи. Е, нека да няма лошо. Абе, колко пъти ще минем от тук, бе? Ти се удар... Я се ударих лекичко. Ох, стълб! Тропус! Give me your... Май няма много... Май няма много слип... такова висока скорост Тропуса, не знам. Обързо от твоето със сигурност. Ти събра всичко живо, брат. Не, между нищо не бълсна по моят екран. Мале, първи е наистина много напред. Моето екран, Виктория, да, аз си казвам първо много... Първо, ако го догониш, ще просто не знам. Ако трябва да е хубава кола... Трябва да е камион да го догониш. Що да не е усе хубава екран, да. Мхм, да, и в момента също... А, той сбавя в момента, добре, не е чак толкова добра. Кукет! Играта ме обича, за момента. По-бърз съм от него със сигурност. Охо, взех бусващата кола, за де ти говориш, що беше взел. Мале, мале. Добре, той избалера, как дърпа толкова много, бе? Не знам. Аз съм с 200, брат. Торнадо, зе! Сега ще види. Ако не ми даде и на мене, нали, някаква такава изгъзица. Небула. Оле-ле, даре ми небулата обаче за дрифтове. Охо, Криегер. Стария Криегер. Добре си. О, то с формула. Зад тебе идите. С формула той сега ще ме скъса, значи. Той мене ма скъса на всичко като сега. Да, ето го. Много бързи коли. Има време.
Състезанието е дълго, той се удари пък. А то се респауна. Ам да, бе, той всъщност не му е толкова проблем, се респауни. Мале, първия врат няма настигане, бе! Не, не, той е първи, не го знам как е толкова бърз. Това моето обаче, много се притеснявам да не се... изхлъзкам, защото много дрифти. Гумите са му ужасно много разкрачени. Аз съм с дрифт. Опа! Е, аз бях до сега. Аз съм с дрифт Юсеймити. Ясно. Доминатор, само че полицейския съм аз сега. О, по-бързи ще като нормално. Внимай да не объркаш пътя. Мале, как се шмугна. Опа! Нещо си разделиха първата позиция. О, не. Айде, не се шмугна от тук обаче. Ами, то тук беше по-голям доказ, звучам пред по-малките, по-деснички. А, добре. Добре. Без коментар. Не! Изтървах. О, и аз го изтървах. Ама пахнам с полицейските кола, яма качи отзаде на въздух. Качи се, ако можеш. Беше контакт става. Брат, как ще ми даде репатрак? Как да стане? Пак тая полицейската кола. Същата буквално. Ти си по-бърз от мене някак си. Да, обаче не завивам някак си. Е, репатрак да завива. Еми, аз съм доволен на трета позиция, честно казано. Не, да. Ох. Ама то първо не го знам как си дърпа толкова. Беше много напред. С какво е сега, я да видим? Не показва. Трябва да покажи сега. Мамба! Добре, става. О, проблемът е, че... Знаеш ли защо има... А, първи с Юсемити? Юсемити, да. Ама той има хубава преднина, заради това, че на дългите му даде хубави коли. Еми, даде му тая бусужа кола, след това мисля, че му даде формула. Аз съм с Парагон сега. Бъйте наист. Е, няма бе то. Спорт кола беше, да. Чакай бе, той колко е напреде? Въй, той колко е напреде! Е, нищо де, нека има късмет. Няма лошо. Топ иначе няма да е първи, ако няма. Спечели ли, спечели? Аз се боря за четвъртата. Що е зад мене ме настига, не знам с какво е. Ще ми вземе слипстрим, да. Ще завърша, да, ще ми вземе слипстрим и ще завърша пети. Демит! Не! Пети съм, няма как. Точно накрая човек му даде слипстрима, GG! Така, първото състезание беше наистина доста измъчено. Второто беше доста по-добре. За жалост обаче не успях да спечеля нито едно от двете. Както и да е, на мен ми хареса и бях доволен. Надявам се и вие. Ако е така, искате още не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зидете всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!